And that's what they call me. Promise that you never be lonely. И коста хора, самойките днес ще играем с моето братче Skywars и да, ще се върнем след като влезем в самия Skywars. И да, хора, върнахме се и играем Skywars. Ето това е зеления Стив, зелената Стивка, зелената маничка, минченцето. Ще ходим да играем на Skywars. Хайде, следвай ма. Ако ти стискат, ти не. Skywars! Влизаш ли? Чакай, бе! Ема влизай да, аре, скачай. Не мога! Аре бе, ето влезе. Да, къде си? О, аз те виждам. Hello to darkness to my friend. Ето ти! Нема се убиваме, чули? Добре. Това не съм аз, бе! Това е Дедо Коледа. Не ти ме гледаш мене? Да. Hello, my friend. Добре, вече. Побързай, че някакъв ще дойде към тебе и не искам аз да те спасявам. Чакай, при мен. Ще се го убия. При мене има ли? Да, има някакъв. Ох боже, ох боже. Просто го уби. Приготви се за разгром, моето бебе, е? Бебе! Хора, дали ще... Кой ще победи? Ще един някой има при мен. I winner! This is name in John Cena! Яма ли? Hi, my friend. Ето се бие! Малето се бие, та се върли! Не се е хвърлил, ти сигурно си го бутнал. Не, той ме бутна. Ти умре ли? Да. Браво са. И ми ще стоиме следващия път заедно. Но аз сега мисля да спечеля гейма. Или да го загубя. Добре, аз сега чакам. Зависи от мене. Да, изчакай, но. Внимай да не се изключи телефона, че няма да е хубаво. Добре, аз късам да. Чакаш ли ме? Много мило. Много мило. Много мило. Не ме бутай в дупката, бе. Не, какво отворих честа от? What? О, супер, жив съм. Аре да мреш, ма! Аре да мреш, ма! Аре да мреш, ма! Мале, то си богат. Да, аз съм хак. Ма ти си ви невидим. Да, съм... Да, гледайте хора. Аз съм невидим. Не видим, човек, кой имаш крила? Това не е ли утро, ме яко? Да. Яш. Човек, Ти пък отиди там да си смениш скина, чули? Ще излез от гейма и се смени скина. И после ще се върнем с малко бедуарска. Но няма сега да спирам на пауза. Пауза на малко. Чакай, аз имам ли някакъв по-хубав меч? Айде, и каменен ще ме задоволи. Честно ви казвам. И каменен ще ме задоволи. Виждате сега няма много хубави айтеми. Оу! Буфрарин. Смени си скина, ма, то Стив не ми харесва. Ето така. Още веднъж го направи. За всеки случай. Ето така. И сега. Не влиза никъде. Просто ме чакай. Аре, да те пътя. Най-винях Айрон. Значи аз... Всъщност, ако тук събера две айрон неща, ще е много добре. О, аз съм фул айрон. Стана само да намеря и някакъв хубав меч и ще съм ултра фул айрон, че. И аз тук още си бърникам честовете. Айрон. О, аз имам две айрончета. О, супер, може да ми спреш диамантен меч. Или айрон, да. Айрон меч, бе. Толкова ли си зли? Айрон се прави айрон меч, моето момче, ако не си чул. Аз що нямам пръчки? Имам. Не, нямам пръчки. Нямам пръчки. Аз имам. Аз нали си направих на стика? Ти си. Фул айрон. Да, фул айрон. Излез с английския момче. Яш за живот си. И сега целите сме в айрон, вижте. Айрон броня, айрон меч. Защото няма вариант. Мале, ти
Боже, ще се бия накрая, бе, мойче. Той се идва мене. Мале. Не идва към мене. То си много тъп. Тът може да видиш, то се не види. Да си махна меча, че въпреки че сме невидими, може да не види меча. Много бъгва нещо, много бъгва сервърчето. Трябва да ям, защото съм на малко демидж. Очаква ли ме този? Той идва към мене. Мале. Готове. Майко мила, майко мила. Абе, свържи се вече. Чакай. Ще видим дали ще ме види. Моето бебе, виждаш ли ме? Той ме вижда. Той ме вижда. Мале. Може би броната... Джиджи, мамиджи. То си не иска. Аз съм невидим. Моето бебе, аз съм невидим. Тигърчо. Падай! То се върли. Аз печеля играта! Ама той се върли. И да, хора, ще се върнем след малко, защото ще играем Survival Games. Сте влязали? С моя брат. Не влизай никъде, ма! И ще се върнем след като започнем с играта. И ето, върнахме се в новия гейм. Хайде. Що така си, яко се бъгвам. Не влизай. Без мен не чуваш ли? Добре. Аз ще избера табелката, в която ще влезнем. Но не, хора, може би няма да играем още. И мисля това да бъде този клип, защото просто стана меле. Живо меле. Меле. Вижте колко въгва. И мисля, че беше достатъчен Skywars. Може би сме ви научили на малко по-добри умения Skywars и колко мога да помогат бъговете. Забайте да дадете един голям лайк. Харесайте, усмихнете се, играйте се и чао!